Здравейте хора, аз съм Силфан Опейт и днеска ще играем Clash Royale. Подготвил съм един клан чест. Както и... Това беше... Все честа, ма. Ето, какво ми се падна от супер медика от честа, дани господа. Малко късничко и го показвам, но нямах възможност. Извинете. Но нямах възможност, така че... Йоме, както виждате, клан чест. Няма да реквествам. 8, 4 и 8 са късметлийските. Така че, нека да видим. Какво ми спадне. Така, добре. Добре. Добре, това е... О, защо Dark Prince от всичките... От всички епици, точно Dark Prince. Оп. Кой то? Вижте на кой да е още ми е. Съм дето 4. Както чувате, сега съм подготвил нещо, някаква изненадка. Но пък ще ви кажа една много, много яка игра за това. За PlayStation. Ох, това хаотика е направо. Но ще ги извинявайте, защото... Нали ви казах, че няма възможност и затова Mirror's Ops, няма да казвам. Играта няма да мога да я започна от начало. Да, това е шит. И това е още по-шит. Не знам защо в клипове всичко се развала. И аз не знам, ама... Това така! Все пак... Удрим. Какво да пусна? Едни... Елит Зир Бар Джони и там... Елит Бар Вениани. Бам! Едно скелетон арми. Не! Болер. Също елитни. Не се върза. Да, кажа ще го поведа това. Аралс! Добре. Аралс, спокойно така не се тревожим. Защото умбърджак на хит ударил. Но пак пусна реч на Боулер. Това е... Той е доста демидж. Явно нещо го използвам. Вместо джанкетона, номер 5. 5 трябва, както виждате. Това е... Вижте колко бомбата конко го бие. 1000 демидж, това е доста за един джарант скелетон. Тук ще пуснем и елитни азербайджани. А така, ще пуснем и това. Ще пуснем каквото може. Пускаме велот напред. Пускаме зад. И може да му вземем колата. Ако има възможности. Не. Уф, шит. О, да. Добре. Движи се напред. Чит. Не. Това беше... Пълен фейл. На това му се вика... Фейл. От това също му се вика... Фейл. Защо? Защото е... Фейл. О, не. Те направо ме изневиха. Наопак. Вижте какво става тук. Взимаме кола. Моля те, вярвам във всички вас. Всички вас. О, е! Да. Победа. Така. Та. Мина беше спорно. Оставяха ми на 400, на... Та сте някакво хелче малко, на 600 сигурно. О, нов рекорд. Както видите, покупите, вижте ми, ето, тук що го направих, вече съм по-добър от един друг. Така, сега ще превърнем в един клан на славитото. Тъст Сах Геймър. Моята му види така на... Той се казва Сах.геймър, но те е Сах Геймър. Клан чест, да видим трети клан чест. Добре.
аре, да слизаме, викам. Бай-бай. Тук толкова направо усра положението. Защото чеки на всички. Нали, е, тук, ето, да пишем. Сарет 8 от 10. И си. И ще ви кикна. Ето така. Интонация. Е, 8 от 10, както видите. Колко иска, не знам, но... Been kicked. Kicked. Колко човека са кикнати. Само вижте, аз съм на първо място в клана. Е, значи е доста слабичък, защото и аз съм слаби. Слаби, направо. Не, айде, слизаме в този клан. Да увидим. Аз съм втори. Много е момент на ехей. Той е 48 играча има, браво. Така, не знам, така. Много да се му кради. Той още не се е качил на 10-та арена. Това е училище, а вижте колко легендарки има. Има две. И, това, има и бандитката. Само да уточня. Има и бандитката. Само да ви кажа, има и Electro Wizard 2 level. Това е чудващо за него. А за мене? Все 8 карти. Аз имам 64. Легендарките просто. Няма как. Да. Славитето. Спадна втори Inferno Tower. Драгън. Той Inferno Tower. Така. Ще сбираме елитни барбериани. Както видите, 11 лева. Я да видим сега, вижте колко по-силни станаха. Damage му е 279. То значи бият 400 damage. Това е доста. Не, по-малко damage. Да видим, искам да видя елитни барбериани такъв макс. Той само трябва да намерим. Елитни барбери. О, Найтвич, този има Найтвич. Я да сметте. Той ще съм, че е бил този Найтвич, защото тя е на OP карта. Само трябва да намерим ние елитни барбериани, колко е трудно. Сега постоянно се използват. Както виждате, тук виждаме на един дарки на 2 лева, на 1 на 4 и на 5. Така, Лава Хаунд 5 и Лава Хаунд е една от най-използваните легендарки. Както виждате сега. Постоянно някакви Лава Хаунд декове, но така и не може да намерим едни елитни барбериани. Но тук, който ги използва, е рядко. Той използва и Минион Хот и Миниони, както виждате. Това е доста тъпо. Към някога. Така, после ще заменим. Да не си губим времето. Аха, елитни барбериани, 12 лева. Като виждате, това ще му затворя, после ще му взем на сиката. Момчето от квартала. Така, като виждате, сега ще поиграем малко с болера. Мога да се запгрейд, но тук ще си изхъбих парите. Така бе, болер. 3 левел. То е правилно. Играем. После ще снимам на Overwatch. Знаете, това ще бъде един от последните епизоди, защото хора вече имам легендарски на... Няма да казвам. Така. Това ще ви покажа един болер, ето тук, както видите, той има адски много damage. А адски много хелт също. Защо ми пускай спирит сам? Не само на чуди. Е, стана маза лънка. Ай, биби. Ох, ох. Пускаме едни елитни азербайджани. И няма какво да направи. Освен това. Запек! Запек! Добре, болера хич ме удари. На ломбърджак. Уби. Браве! Оле, той ни е набил доста повече демидж. Не, всъщност наравно сме. С демидж да сме наравно. Не, всъщност да сме повече. Чото той е 10-ти, а колата има 2500 живота, аз вижте колко съм източил. И на двете коли. Така че доста демидж.
пуснем пак един болер. Пуснем един луч, после. Да видим. Какво ще стане? Това ще бъде едно от най-великите комбота. Само че... Ека обаче го загазихме. Не, не го загазихме. Той ни взе кола и ние ще му вземем кола. Айде, бай-бай. Добре, болера хич не направи никакъв демидж. Не знам, що го судих. Я видим, колко демидж бе. Е, 200 демидж. А, да не. Ще му пусна. Гоблин ганг. 8 левел. Това 36. Пусна ми тука. Едни тука. И да видим, какво ще стане. Пусна ми Евросет тука. И няма нищо да стане. Отново някакъв епик фейл. Фейл. Охо. Да. Не ли болер? И една уличка отзад. И един зад. Аре бе, аре бе! Адка браво. Нооп. Нооп гаш. Ой наш. Дре, стига де! Това направо ме разби! Вярвам във вас! Дре, айде! Молете се, молете! 9 секунди, молете! Молете! Дре, ай! Моля! Умолявам те! И той тръгна да си бие по мускетарката смотана! Карайте! Да видим дали някой играе. Явно не. И сега мога да пращам месенджер, защото съм веднага колидер си за вас. Да. Кой е онлайн? Ти ли от кога имаш лок? Ами от доста време има лок. Но той сега не е онлайн. Май. Ага, не е онлайн. Не, той е онлайн, нека да го видим. Мама. Няма.